Добра среща, уважаеми телевизионни приятели! Фолклорна трапеза вече започна, аз съм Каролина Дичева. И днешната ни среща ще бъде интересна, затова ви съветвам да останете с предаването ни в следващия един час. Ето какво включва плана ни за днес. Освен дозината народни песни и танци, които сме подготвили да ви покажем, днес ще излъчим и нашето онлайн интервю с госпожа Цветослава Тончева, секретар на Народно читалище Стефан Генчев 1901 от Старозагорското село Хрищени. С нея ще говорим за празника на райската ябълка, чието последно издание беше проведено онлайн. Във втората част на предаването ще разположим рубриката «Етнонаходка», в която ще ви представим мъжката певческа група и танцовият състав «Пиринска магия» към Народно читалище «Просвета» 1937, село Марикостиново, община Петрич. Надявам се, че вече събудих интереса ви към днешното издание на «Фолклорна трапеза», а сега нека да поставим началото с едно фолклорно изпълнение. След първото фолклорно изпълнение за днес, сега предстои и нашето онлайн интервю с госпожа Цветослава Тончева, секретар на Народно читалище Стефан Генчев 1901 от Старозагорското село Хрищени, с която ще говорим за празника на райската ябълка. Вече се чуваме и виждаме с нея. Здравейте и как сте? Здравейте, благодаря, добре съм. Хареса ми мотото на празника на райската ябълка, именно за да сте здрави и засмени, ящи райски ябълки от Хрищени. Затова да започнем първо с това, за какво е полезна тази ябълка, наричана от гърците, както знаем, божествена храна. Да, мотото на нашия празник е такъв, защото райската ябълка наистина е витаминозен подарък за организма. Известна е с лечебните си свойства от векове. Богата е на витамин С, витамин B1, B2. Помага при проблеми с сърцето и анемията. Също така помага и при заболяване на щитовидната жлеза. Ако пък страдате
от настинка имате кашица, то сокът от божествения плод е точният лек. Хората с диабет също могат да се похапнат райския плод. Каква е историята на ябълката в село Хрищени? Както знаем, родината на райската ябълка е Северен Китай. Оттам тя е принесена в Европа, Азия и в други континенти. У нас дърветата са засадени за първи път по Черноморието. А за появата на райската ябълка в нашето село има две версии. Едната гласи, че свещеник Николай, който бил любител градинар и отглеждал над 500 вида рози, отишъл на гости при свой приятел в град Бургас. Приятелят на свещеник Николай бил дълги години градинар в царския двор във Варна, където имало няколко дръвчета. Свещеникът донесъл в село няколко дръвчета райска ябълка и ги засадил в градината си. Това е станало около 1935 година, а другата версия е, че около 1940 година Пеню Нойков Русев, който е жител на нашето село, донесъл от град Бургас три дръвчета и по-късно ги облагородил, след това ги развъдил и подарявал на близки съседи. Сега масово ли е отглеждането на райска ябълка в Хрищени? Ами да, почти във всеки двор в Хрищени има насадено дърво с райски ябълки. Дори някъде и повече, близо около 200 дръвчета. Вероятно и за това и причината да създадете този празник на райската ябълка. Колко издания има вече той? Ами да, това е причината да се създаде празникът. Създаден е през 2007 година по идея на тогавашния читалищен секретар. В годините идеята е обогатявана и доразвивана, а празникът става все по-пищен и по-цветен. През 2021 година се проведе 15-то издание на празника на райската ябълка. След малко ще ни разкажете конкретно за последното онлайн издание на празника, но преди това нека ни кажете в нормални времена, без пандемия, как провеждате празника? Всяка година през втората половина на месец ноември Хрищени грейва в огнено-червения цвят на райската ябълка, превърнала се в символ на нашето село. Весели девиз, за да сте здрави и засмени, ящи райски ябълки от Хрищени, сътворен от кметицата на Хрищени, Радка Желева, повече от 10 години събира жители и гости, любители на екзотичния и полезен плод. Откриването на празника става пред кметството с дигане на знамената на България, на Европейския съюз и знамето на Хрищени под звуците на химна на България. След това фолклорната група към читалището изпълнява химна на Хрищени, а празничната програма с самодейни и професионални колективи от цялата страна се провежда на площада пред читалището. Утвърдено участие в годините имат децата от детската градина и основното училище в село Хрищени, които взимат участие не само с художествената програма, но и представят саморъчно изработени тематични изложби, уникални изложби. А част от празника също е и атрактивна изложба-базар, произведена в Хрищени, на която се представят производства от местни майстори на дърворезба, домашни сладка, ракия от райска ябълка, печива, сладкарски изделия. Освен многочасовата програма с песни, танци, обичаи, организираме конкурс за най-голям добив, най-едър плод и най-пивка ракия от райска ябълка.
Сега да ни разкажете регламента на онлайн изданието на празника. Той приключи през месец декември 2021, нали така? Да, точно така. Приключи през декември. За жалост, пандемията и наложените мерки покрай нея провокираха в нас идеята вече за втора година да провеждаме празника на Райската ябълка под формата на виртуален конкурс на тема Райската ябълка – божествено, красиво и вкусно изкушение. Конкурсът се проведе в пет категории – интересни декорации, авторски стихотворения, вкусни рецепти с плута райска ябълка, рисунки, запечатани моменти и снимки от празника за тези, които са присъствали на живо. Торбите се изпращаха на имейл адрес, посочен в обявата на конкурса, и всички те бяха споделени на нашата Фейсбук страница. Колко участници и на каква възраст се включиха? Много участници имаше, над 300 участника. Най-малкият участник беше на една годинка, а най-възрастният на 88. Имаше много участници от детски градини, от училища, много колеги от читалища, както от нашата община, така и от други, се включиха в надпреварата с интересни декорации, стихотворения, рисунки. От кои райони на България имаше участници? Имаше участници от цялата страна. Радостни сме от факта, че за нашия конкурс, посветен на ароматния плод, са чули чак от отдалечени от нас области – Варна, София, Плевен, Петрич. От област Търговище имахме изпратени много предложения. Най-голямата изненада за нас беше участието на българско училище в Рединг, Великобритания. Имахме и друго участие извън границите на нашата страна. То ни беше изпратено от Италия, област Калабрия. А село Панаретовци, община Сливен, пък ни изненадаха със снимки на рядък сорт райска ябълка, която е черна на цвят. Не бяхме чували до сега за такава райска ябълка. Освен тази находка, черният вид райска ябълка, имаше ли други находки, конкретно в кулинарния раздел? О, да. Много се изненадахме, че получихме толкова много рецепти с райска ябълка, тъй като тя е плод, от който не могат да се приготвят много неща, но явно участниците не са на това мнение. Те са развихрили своето въображение и са сътворили такива неща, за които нямахме представа, че могат да се получат. Например, имаше рецепта за мъфини с райска ябълка, смути, ликьор. Много добро впечатление ни направи една рецепта за брускети с сирен и бри, райска ябълка и нар, както и мини тарталети с райска ябълка и също с нар, печена райска ябълка с маскарпоне, сладкиши, торти. Впечатлихме се и от предложенията на победителите в категорията панакота с райска ябълка и баница, сладка баница с райска ябълка. Всички рецепти бяха оригинални и се надяваме през 2022 година празника да се проведе на живо, за да разберем и дали са вкусни. Да, и ние също се надяваме обстановката да е малко много по-добра и всички фестивали и мероприятия да бъдат провеждани присъствено, на живо, да можем да опитаме, да вкусим и да се насладим на обстановката. Нека сега обаче да ни представите големите победители в различните категории. Както в всички конкурси, така и в нашия, нали, трябва да има отличени. В категория на интересни декорации, Мария Икономова от село Шаново, област Стара Загора,
е отличена. Народно читалище Просвета 1907, село Надарево, община Търговище. Народно читалище Георги Сава Раковски 1929, село Раково, община Сливен. Народно читалище Пробуда 1921, село Михайлово, община Стара Загора. В категория авторски стихотворения много добро впечатление направи стихотворението на 17-годишната Ивет Евдокимова от град Нова Загора. В категория рисунки Симона Йовчева на 9 години от град Стара Загора. Емил Аксениев Сергеев на 10 години от село Асеновци, област Плевен. Александър Желев на 10 години, град Стара Загора. В категория вкусни рецепти панакота с райска ябълка на Народно читалище Слънце 1928 година, село Браница, община Харманли, и баницата с райска ябълка на Народно читалище Пробуда 1928, село Змейово, община Стара Загора. Това са отличените участници. И искам само да добавя нашите искрени благодарности към всички участници, че с толкова хъс се включиха в виртуалния ни конкурс, за всеотдайния им труд и уникалните идеи, с които пресъздадоха по оригинален начин божествено красивия плод райска ябълка. Ние също благодарим на всички участници, които са се включили в този конкурс, и пожелаваме им много успехи. Аз благодаря на вас, госпожа Тончева, за интервюто. Желая ви здраве и ползотворна 2022 година и до нови срещи. И аз благодаря и до нови срещи. А ние, уважаеми телевизионни приятели, продължаваме с фолклорно изпълнение.
29 юни – 3 юли 2022 година. 14-то издание на Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума. Едни от най-красивите селища на българското Черноморие – Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Очакват ви класни и завладяващи изпълнения, високи отличия и телевизионна слава за най-добрите. Заповядайте! 12-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk ще се проведе от 18 до 28 август 2022 година в едни от най-атрактивните български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Поморие и Свети Влас. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще изразят своята толерантност за зачитане на културното многообразие. Заповядайте и нека бъдем приятели чрез фолклора! Днес в рубриката Етнонаходка ще ви представим мъжката певческа група и танцовия състав Пиринска магия към Народно читалище Просвета 1937, село Марикостино в община Петрич. Това са едни от отличените състави от Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, ежегодно провеждан в град Хисаря. Имайте нагласата за едни истински фолклорни находки от Петричкия край. Поздравявам ръководителите на съставите Георги Торимацев и Валери Жганев.
Здравейте, добра среща в град Хисар. Първо искам да ви честитя високите отличия, които получихте. Благодаря. Как сте, как се чувствате след сцена? Ами, чувствам се много добре. Мисля, че се представихме добре. И сме радостни, и сме благодарни за хубавата награда. И ще продължаваме все още така. Вие? Аз се чувствам превъзходно. Радвам се, че журито ни оцени, предполагам, както трябва. Нека да научим повече за съставите, които ръководите, да представите вашия танцов състав. Ами, танцовия състав Марикостон аз го води от 4-5 години. И ходили сме на много фестивали, печелим винаги първи награди. И предимно искаме да поддържаме фолклора на нашия пиринския край. И най-вече на танците от Петрич. Понеже тия танци са характерни само за Петричкия регион и са пренесени от Егейска Македония. Там, когато са живели българите, като се изнасят в България, тук, заедно с тях и принасят и хората. И тия хора са характерни само за Петричкия регион. Около 32-3 хора са. Конкретно вие с кои се представихте? Ами, играхме Ой Марио, Иски, Кривото и Изпаиче. Нека и ви да разкажете за състава. Ми нашата мъжка група е създадена през 70-те години, но с разни прекъсвания и започвания. Сега от една година вече работим в този си състав и сме били само на един фестивал и на 2-3 други такива по-малки събития. Мисля, че групата е достатъчно, нали, обработена вече, сработена, т.е. и мисля да продължаваме така да поддържаме българското. Искам да ви уверя, че се превърнахте в акцент в програмата тази вечер. С какви заглавия се представи? От как сме се армасали беше първата песен и Стояни Рада, втората песен. Те са типично, нали, за нашия регион. Едната е от село Ливуново, един възрастен човек ни каза. Другата си е от нашето село, бившия кмет Стамбулиев. От него, Бог да го прости него, нали? Те са си характерни само за нашия край. В смисъл, от нашия край са. От автентични песни от нашия район. Вие променяте ли нещо в представянето им на сцена? Стараем се да не променяме. Стараем се да не променяме, но в новите технологии вече китари и така, ето, не вкарваме акордеони. Стараем се да сме с автентични инструменти, да сме с автентични носи, да сме с, нали, колко се може да се придържаме към тогавашното време. А ви имате ли намеса в сценичното представяне на хората, които изпълняват, и до къде стигат тя? Ами, тия хора са автентични, не са разработени. Но на основата на фолклорните хора правим и разработки, правим и танци. Благодаря ви много за това интервю и за участието на тази сцена. Имайте силен фестивален сезон и ще ви очакваме винаги, когато желаете. Заповядайте отново. Благодаря. Стояни, рада, играли, раде, ю мама. Стояни, рада, играли, раде.
Bye.
След тези наистина прекрасни изпълнения на съставите от Мари Костиново, сега е време да си кажем довиждане. Гледайте Фолклорна трапеза и следващата седмица по същото време. Довиждане, приятели!